Косче. Косове имаше тук. Виждам ги. Ама вие няма как ги видите. Я тук. Виждате ли го? Ето го. Съртата на камената. Кос. А и това е кафяв кос. Те повечето косове са кафяви. Но са много... Поне в този парк има много косове. Трябва да ги видите. Ето, аз съм си. Браво, хубави цветчета. Много са хубави косовете. Кос любасно. Не може ли да видим още един кос? Да. Ето го там. Долу. Но са много хубави. Обичам косовете. Те са ми един от любимите ми птички. Аз мога да говоря като тях. Те така. Ще го настъпа. Но сега отивам към Мари. Ето, абонирайте се за мен, ако искате. Кос. Ой, мале, змия. Змия. Па тази змия е там. Змия имам. Трябва да се махам бързо. Кос! Малък кос, о май гад! Страхотен е. Но отива към змията. Змия!